Продължаваме с въвеждането на всички останали данни за пътуването, именно датите, градовете, които ще бъдат посетени, както и цените на билетите, нощувките и храната. Следва форматирането на клетките, които съдържат цени като валута, евро, с 2 знака след десетичния. Маркираме всички такива клетки и избираме бутона за форматиране като валута. Остава да намерим сумите на разходите по дни и по отделни пера, а именно сумата за билети, сумата за нощувки и сумата за храна. Намираме сумата на билетите и копираме формулата за нощувка и за храна. Остава да намерим и разходите по дни. Щракваме в съответната клетка и избираме функцията AutoSum. Накрая намираме и общата сума на разходите за всички дни.